Здравейте и добре дошли на моята видеополянка. Няма да ви питам дали обичате да четете, защото кой ще си признае след една определена възраст, че най-дълбоките и прочувствени цитати, които може да каже, са всъщност от книгата на Мечо Пух. В следващите 2 минути ще ви разкажа защо е добре да ползвате електронна книга и какви са нейните предимства. Първо, размера. Може да съберете стотици издания в няколкото грама на тази мъничка джаджа. И дори книгите, които са 800 плюс страници, няма да натежат допълнително. Ха-ха, голяма шега. Но, сериозно, може да четете едновременно романи, професионална литература, както и електронни списания и това няма да окаже влияние като допълнително тегло на багажа, който в момента събирате за почивка. Разбира се, в България няма кой знае какъв избор на електронни списания, но пък вече повечето издателства предлагат книгите си не само на хартия, което е добро начало. Зная за тезата на всички романтици, които си представят четене на книга с чаша кафе на верандата, този допир специфичен на хартията, миризмата на кориците и така нататък. Точно тази идеализирана представа и мен дълго време ме държеше далеч от четеца. Но като изключим някои специфични класически издания, като например илюстрованата Шифърът на Леонардо, която просто трябва да попивате с всички сетива, предимствата на електронната книга си остават неоспорими. Кой бранд да изберете? Имате множество опции от въздесъщия Kindle през моя любим Nook до знайни и незнайни марки, но както често мъдрият ми глас нашепва, най-важна е функционалността. Само тя ще ви донесе максимално удовлетворение. Има и цветни модели. При тях усещането е малко по-близо до това на таблет. Батерията пада по-бързо, затова аз ви препоръчвам да се насочите към черното мастило. Същото, което всъщност виждате и на книгите в офлайн пространството. Ако ви трябва нещо цветно, може да персонализирате електронната си книга с аксесуарите, които се предлагат на пазара. Много приятна екстра е да имате подсветка. Тогава няма да натоварвате очите си с нощна лампа, а и няма какво да дразни спящия до вас. Ами това е от мен. Четете повече, спасявайте дървета като ползвате електронни книги, вземете си четец, който поддържа най-масовите формати и в никакъв случай не пестете пари за нови заглавия. От време на време вдигайте обаче поглед от електронната книга, за да следите най-новите ми видеа тук. Може да го направите, като се абонирате за моя YouTube канал.